Здравей, може ли да се представиш, да кажеш на колко си години, откъде си? Силвия се казвам, на 21 години съм, от Ямбол съм, живея в София. Добре, Силвия. Ти си заминавала с нас на бригада в Щатите. Може ли да разкажеш малко повече? Къде беше? Какво работи? Бях в Ocean City, Мериленд. Работих като хостеса в Secrets, заведение на плажа. Работата беше лесна, не беше нищо трудно, не беше изморителна. Срещнах се с хора. Добре, чудесно. А успя ли да намериш втора работа? Да, намерих се. Малко трудно и бавно, но си намерих. Как се случва това с намирането на втора работа, понеже това е въпрос, стоящ пред много от нашите студенти, които заминават? Как точно се случва? Обикаляш от врата на врата, питаш, разпитваш от съквартиранти, от познати, ако се запознаеш с някой, така добри отношения да сте. Досаждаш. Това е най-важното. Отиваш един път, връщаш се трети, четвърти, пети, колкото е нужно, толкова пъти. Не е невъзможно. Не е невъзможно. Добре, чудесно. А срещна ли приятели? Запознали се с различни хора? Да, срещнах. Живях в малко блокче и имаше много хора там, всякакви националности и срещнах много хора, с които и до ден днешен поддържам връзка. Надявам се по-често да се виждаме, да се чуваме, да си ходим на гости от Македония, Сърбия. А би ли се върнала отново в Щатите? На бригада Work and Travel? Бих се върнала. Чудесно. Кажи ми, успя ли да попътуваш накрая? Единствено отидох в Ню Йорк. За Вашингтон, DC не беше възможно, защото станаха малко объркани нещата. Но видиш ли, Ню Йорк си видял Америка. Да. Добре, чудесно. Като за финал, може ли да имаш ли някакъв съвет към нашите студенти, които те първо се колебаят да заминат или не? Може ли да им дадеш някакъв съвет? Да не се колебаят, да заминават, защото това е голям житейски опит, оставаш сам, помагате си с различни хора, виждаш кой ти е близък, кой не ти е близък, трупаш опит, оцеляваш и ставаш самостоятелен. Добре, много ти благодаря. И аз благодаря.